Говориме за призрак, герой от войната, от Втората световна война. Това е една уникална любовна история. Човекът се жени и обича жена си толкова много, че остава да чака дори и след смъртта си. Жоро, призрак. Като казват изгонен от собствената си къща, ей това значи. Разказва, че призрака му никога не е излизал от къщата. Що? От страх да не се размине с нея. Тя е била англичанка. You're gone. You're gone. Пълни глупости.